да се открие български колеж в Албания. Затова настояват етническите българи от района на Голо Бърдо, за да не изчезне традиционната култура на малцинството. След Балканските войни и Първата световна, това население губи пряката си връзка с България. За отношението между българите от Голо Бърдо и България разказват Весела Смилец и Ивайло Кузов в продължението на репортерски ни поглед днес. На Голо Бърдо няма пътища, няма канализация, няма нормално лекарско обслужване. Няма работа. Гледат се животни, картофи и царевица. Младите ходят на горбет, най-вече в Гърция и Италия. И за мене има и много проблема и на работа. Всеки ми вели албанците, абе, той е бугарец, остай го тамо. И що да ти кажам, аз и кога се женав, и мой свекор, той вели, не давам вчерка на бугарец. Но в Албания се знае, че българите са особено ученолюбиви. Имат голямо желание за учение. И млади, и стари ходят редовно на училище и доста студенти има от тук и в Албания, и в чужбина. В България за последните 15 години са се изучили и учат 300-400 души. Моментът е исторически, казват хората тук. Освен да говорят, децата ни трябва да четат и пишат на български. Необходим е колеж в Тирана или Елбасан. Ако там се открие такъв колеж, действително ще има възможност да се запази тази основна функция на българщината, езика, културата и да се опази самата българска национална идентичност. Да, но до момента идеята за българско училище се обговаря само на маса. В рамките на официално посещение или не е без значение. В българското Министерство на образованието чакат какво ще каже външно. Оттам изглежда за сега са доволни. Изпратили са спогодба за наш културно-информационен център в Тирана и чакат отговор. А гърци и македонци грижат ли се за своите хора тук? О, на мене ми се смеят малко. Тия са много силни. Тия са много, как се казват, агресивни към тая страна. От турски колежи може имат на 4-5 града. В Тирана може да има 3-4 колежи. Гърцки колеж се струват сега моментално на повече от 2-3 декара место. В българското село Стеблево пък искат България да построи църква, както турците строят джамии в района. Поканата от кмета Мохамеданин. Друг жител на селото добавя. И да видим Бог как поможи. И шала тя бидите и за нас нещо. Решението за подкрепа не само за този колеж, но и по много отворени въпроси за етническите българи трябва да бъде взето тук, някъде на жълтите павета. На няколко стотин километра от Охридското езеро. Важното е да не стане като в поговорката. След дъжка чулка.